Здравейте! Днес, както виждате, ще играем първи епизод на Зангъла, къде Мегамания. Ще играем първи епизод на Мегамания. Нека да видим какво се случва. Така, добре, значи днес ще играем с Мими, тъй че просто искам да видя всъщност къде е Мими. И вие ще я чувате. Стига само стигнем до нея. Поне съм телефон, защото просто някак лаптопа ми не бачка, тъй че да. Иска се малко по-тихичко. Че да не чуе. Тя не е тук, тя е май на къща 11. Тъй че просто трябва да видим къде пише къща 11. Да ме чувате добре, защото днеска направих едно видео. И не можа да скачи, защото просто всъщност аз не го качи, защото да. Тук сега хората да не ме чуват. Да ме чувате, нали? Ходя си аз. Ходя си. Вие можете да пасите лайк бутона, ако искате този епизод. И да се абонирате с камерата, да не го пропуснете. Да. Нека да видим. Тук сега. Готови ли се да отида при нея? Така. Ето я. Ние 2011 са за... Ходя ли? Ало, има ли някой? Има ли някой? Стоя. От моята къща. Идвам. Това не ти кажеш да стая. Ще ограбя хора. Да, добре. Ето, стая може да си я декорираш както искаш. Защо е розова? Чакай малко. Да, така е по-добре. Добре. Yes, хора, yes. Добре, така. Добре. Може да снимаме така навънка. Случайно някой. Ако дойде, снимам. Така. Искаме така. Добре, трябва да съм малко по-тих, защото те за много чува. Така. Ето тук ще сложа малко пистолети. Това да не ги види. Каза, че може да ги украся. Тъй, че това какво е? Ей, шиш. Добре. Не! Ма това нещо ще спре ли? Искам да спре това нещо. Спри. Нищо. Не, нищо не. Нищо не се е случило. Айде, сега. Просто малко легло тук препъна. Нищо не се е случило, не бой се. Айде. Нищо. Искам по-пълно да разбера къде е сейфа. Няма нали? Няма добре. Нищо. Така, сейф. Чувам вода. Тя се къпе горе. Не. Добре. Окей. Тук беше сейфа. Не, къде е сейфа? Тук е сейфа. Не, сейфа със сигурност не е там. Добре де, хора. Къде трябва да е сейфа? Дано да не ме чува сега. Случайно минам. Тук е нея. Сейфа може би е в нейната стая. Сега ще й кажа да отидем до магазина. Нещо такова. Айде. Готови ли сте? Ало! Какво правиш в моята стая?
Не, бе, просто викам да отида до магазина, че ми се яде нещо. О, да, вече 10 часа трябва да излизам. Чао! Чао! Yes! Yes! Ето го си. И трябва да се обърка и шкош. Добре, де. Айде, чувам се. Искам да легна на това легло. Как се лягам? Аз не съм ромейт. Искам да лягам. Да. Тя също дойде. Добре, искам да взема парите и просто да бегам. Майко хора, днескашния епизод ще стане много як, тъй че паскайте ме бутона още от сега. Добре да се какво направя тук в тази стая. Ще хъбя ток. Това аз дори не мога да изгасям. Не мога да изгасям дори. Чай, тя се преоблича. Чай, ще опитам. Мога ли да вляза? Може ли да вляза? Да, може. Че, аз какво ще да казвам? Да. Roommate, please. Нали? Може. Окей. Само това харесва ли? Да. Може ли roommate? Да. Да. Yes. Yes, бе хора. Yes. Yes. Мале хора, добре, вече става много яко. Добре. Така, ромейт съм, което вече мога. Така. Ще опитам да лети тя. А ти нямаш ли да ходиш на работа? Ти нямаш ли да ходиш на работа? Не. Трябва да ходиш, в смисъл. Пари се изкарват иначе. Си сме говорили по телефона. What? Добре, де хора. Трябва ми... Не го искам това, как мога... Добре, аз просто съм... Ох! Не искам такива. Така. Добре. Аз не мога да малко да пробия от тази страна. Един час докато. Мини. Мими, къде си? Добре, мисля, че... Значи, учим в моята стая. И... Познайте. Вземам. Вземам такова, не такова. Вземам, познайте такова. Вземам, ето тук, бомбата. Ето тук, вземам бомбата. Не, бус си. Маляко тя дойде, Идва, чувам. Маля, дано да не види сейфа.
Абе, стискаме палца да не види Стейфа. Само ако дойде. Лошо става. Лошо става. Во. Какво? Защо ми ограби къщата? Аз? Аз съм ме ограбил! Напротив, Не, аз нищо не съм правил! видите в наша сървър и ще ви... И... Сега ние... разберете, ти само можеш да го направиш. Аз пари нямам. Ако искаш, каквото искаш мога да направя. Аз пари нямам. Мисъл, пари нямам, аз съжалявам. Треси, Мими, мютни се, моля те. Мютни се! Мими, мютни се! Мими, мютни се, де! А така, а така. Добре, хора. Имаме пари. Тя да ни идва, нали? Ще ходя да вземем някаква кола, може би, или нещо. Добре, ще ходя да вземем някаква кола, просто и това е. Те да знам. Добре, има мотор. Вземай мотора, вземай. Има ли радио? Добре, има ли радио? Има радио. Моля те, радио. Така, има радио. Така, искам този. Искам радио. Така. Добре. Радио има. Така. Много сме добре. Чухте ли, Мими? Чухте ли го? Чухте ли, Мими? Чакайте. Да, ще звъна. Ще звъна на Мими, само че нямам телефон. Готови сме. Ало? Има ли някой? Чай, бе, аз съм пред къщата. Къде да съм? Ти си ли тука? Ало? Не, бе, аз се чувам, бе, смисъл, креща, че на прозореца. Абе, какво си ме паднал, не си ме паднал. Айде сега, слизай от този етаж, защото нямам пари за този телефон, защото пари се пращат. Ти тук ли си била, бе? Добре, айде, отварям ти, айде сега. Добре, хора, мачкай. Така, добре, къде си? Добре, къде изчезна? Тук ли си? Добре. Може по всяко време да ми звъниш по телефона, чуля? Добре, хора. Ти си мачки. Значи буквално поработи наистина много яко. И че буквално наистина, ако искате още такива неща, паскайте това бутона и се абонирайте с кампанката, за да не ги пропускате. И че паскайте това бутона, ако това видео с тебе 3 лайка, правя. Втора част на Мегаманията. И че просто чао и до нови срещи!